Защо 80% завършили фризьорски курсове никога не започват да работят? 5 неща, които трябва да знаеш за масовите курсове. Първото. Фабрика за дипломи. Обученията са бързи и некачествени. Второ. Липсва истинска практика. Злодеят е манекенът с пластмасова глава. Работа върху кукли не подготвя за реални клиенти. Трето. Не ги учат на бизнес и само по стария учебник се ръководят. Фризьорството не е само техника, а и умение да продаваш себе си. Четвърто. Няма достатъчно менторство. Все едно е изоставен ученикът. Завършва курса и никой не го напътства. Учениците се чувстват сами в професията без подкрепа и съвети как да се развиват. Пето. Обещават бърз успех, но не е реална кариера. Много курсове примамват с обещания за бързи пари и звездна кариера. В действителност първата година е трудна и никой не подготвя курсистите за това.